Точно днес, тук се случват най-хубавите самолети, бяха днес. Значи България Air, Lufthansa, British Airways и още един България Air. Това е моята оризовка. Аз без дисках си я бях изпуснал. Тя е тук, та пицетка тук. И снимахме тук някакви самолети и бяха много хубави. Тук фанаха надолу хора. Където тя води е чак нататък към другите язовири. Така. Сега ще ви покажем какви черти от самолетите има. Ето, погледнете хора. То направо насякъде има някакви черти от излитането на самолетите в небето. Ето си хора, излита, ето си самолет Turkish Airlines. Ето го. Ма той се скри обаче. Този самолет се скри, защото е този самолет там, където е Галивер, руския самолет. Той обаче е много огромен и няма как да се видят другите самолети, които са готови да излитат. Така. Да, тая да минем. Да минем там, дето е мост. Имаше един мост с река долу. Не. Много закъснявам, Штанза. Пише дилей, закъснявам. Тя да чака пътник. Има една мета. Това ще спори с тези документи. Хора, вижте, там има балон, дето оттам наблюдават кои самолети излитат и кои не. И там сигнализират хора, кой самолет има катастрофа и кой по-бавно ще пристигне. Или кой по-бавно ще излита самолета. Балона. Ете хора, погледте какво хубаво и красиво слънце. Вече сме за път надолу, където вече е време да се прибираме през най-хубавата полянка тук. Хора, погледнете през какви дървета минаване. Това се едно хора е като джунгла. Това прилича като джунгла. Беше ядан и купи на мама ходи по сега и пие в момента хел кофе. Иначе където целият там черен, това беше да, благодаря. I'm on the way with this cat Париж. Хора, виж, там на толкова далече хора се вижда, ето там радара, дето е. Радара, който се върти там, радара, той контролира самолетите, където има катастрофа, кой ще забие по-рязко и кой не. И това там хора и контролния панел, дето там контролират самолетите. Значи първото, как точно хора контролират самолетите, как точно излитат и как точно кацат и пристигат към хората, които искат да пътуват за Франкфурт, за Америка, за
за шведците, за Амстердам и Ротердам. И хора, вижте, правят пикник и са си взели домашни любимец кученцето. Така. Иначе тук хора е много хубаво. Сега тук си се разхождам иначе. Хората тук си правят пикник на хубавия парк тук на летището. Ето. Абе, това куче май видя нещо, щом така се е разлаяло. Сигурно някаква патка, патица е видяла сигурно и се е разлаяло, че се е стреснало кучето. И си вика, кучето се едно си вика, откъде се взе тази патица сега? Сигурно това си вика, това куче. Тук хора, ало, каква някаква раздясала пръчкена. Ще фърли ме една там. Върви. Некои няма да ти гледат тъпотиите. Това е безмислено. Върви с нас. Оф, може ли да снимам?